дигнал предварително ръка. Имате думата, господин Ганев. И ще ви помоля, колеги, да се изслушваме, защото в залата е изключително шумно. Господин Сабрутев, току-що, неволно и не знаеки, че синдикатите са тук, им казахте добре дошли в еврозоната. Поздравихте ги, казахте им заплати няма да ви актуализираме, няма да ви ги дигнеме, само за да можем ние от ППДБ и другите ни коалиционни началници да се биеме в гърдите колко сме предани и как ще направим бюджетния дефицит 3%. Цената на всичко. Цената на това, че научни работници отказват да работят за това, за което се подготвили цял живот и предпочитат да са учители в средното образование. Не, че там взимат кой знае колко големи заплати, но са по-добри, отколкото във висшето образование. Това им казахте вие. От друга страна, изключително съм изненадан, че не четете дословно какво са ви подготвили като становище от Министерство на финансите. Защото се известно е, че вие четете това, което ви дадат от Министерство на финансите. Един от заместник-министрите се занимава директно с това, вашите изказвания да са аргументирани точно както искат. Вие излезнахте от сценария, решихте да импровизирате и си изложихте. Призовахте министъра на образованието да дава насоки откъде и как да се взимат пари. Само да ви кажа, че това не е Асен Василев, не си приличат и според мен... Ай, щях да кажа, че... Така. Въпросът е, че това, което правите, е непрофесионално. Искате да урежете нещо, което само и само да обясните, че сте под 3% бюджетен дефицит. Предстои кризата да се задълбочи, защото ще изкарате и няма да компенсирате хората за това, че ги изкарате на свободния пазар за електроенергия. Но това ще го коментираме след малко. Иначе, хубаво беше, че пред лицето на синдикатите си показахте ППДБ колко струва. Нищо не струва, оставка не можа чи.